Здравейте, приятели, аз съм Петко, а вие слушате Рацио Уикли. Седмичния подкаст на Рацио за най-интересното от света на науката за изминалата седмица. Днес отново ще се потопим в света на новото, странното и необичайното от света на науката. Тук с мен днес е Никола Киреков. Здравей Никола. Каза го, сякаш доста често има и други хора, които ме заменят. Ами, под... <съща> да, да, да речем, че ми се ще да се случи Никола, или? Не, не, не. никога, никога. Не, Петко, ще ти направя някоя път някой така бомба. <съща> Пристика. Си, и друг. Някой да, друг. Да, да. Да. Добре, приятели, преди да започнем, един кратък призив от мен. Както знаете, нашият подкаст е с доста, доста прилично качество. Така преди малко си говорихме, че мисля, че се справяме относително добре. Огромни благодарности към нашия аудиент инженер Пачовски, който аз често пъти забравям. И разбира се, към. Жоро Батилов който е отзад в апаратната и се грижи за видео и аудио качеството на Не тази продукция. Това, петко. това си е твой грях да знаеш. Да, бя, да. Казвам го в началото, приятели. <laughs> е, с е, освен за да благодаря на страхотния екип, който работи по този подкаст, е, и за да ви призова отново, да обърнете внимание върху факта, че е, производство на един подкаст всъщност отнема много време и ресурси, е, е, макар и аз да звуча относително произволно и неподготвен. Това е. Така, защото е именно така. А, но на Никола му отнема страшно много време, както виждате, работиме с, с, с студио, с техника, също така. А, много от вас знаят, че ние организираме и събития на живо, които отнемат десеткратно пъти повече ресурси. А, работим предимно с доброволци, имаме дизайнери, имаме маркетинг, имаме видео, аудиообработка и разбира се моят огромен, огромен хонорар, а, който всеки път вземам след някакво събитие. Призима ми, така, приятели към вас е а, да подкрепите това, което правим. Тъй като, може би ще прозвучи нескромно Никола, но сме едни от малкото в страната, които всъщност създават такъв тип съдържание. Ние... Прав, нещо правят нещо. Много хора правят неща, Никола. Но много малко хора говорят за наука. Ще ми се да, да мисля за себе си абсолютно. и за нас, Никола, като за хора, които са своеобразен антидот към всички процеси, които виждаме да настъпват така информационно затъмнение, дезинформация и прочие неща. Мисля, че е повече от необходимо, приятели, да се говори все повече за наука, да започнем да мислим научно, да боравим с факти, да вземаме решения, базирани на факти. А, така че отново казвам, макар и да звучи нескромно, ние сме едни от малкото хора, които всъщност го правим, и разчитаме и живеем основно благодарение на вашите. Дарения. А, така че призива ми е, а, освен да разкажете за нас, а, да ни лайкнете във Facebook. Ако имате възможност, да отделите а, и колкото прецените, а, пускаме тук набързо един хубав QR-код, който може да сканирате, който ще ви изпрати на а, страница, на която може да направите еднократно, месечно дарение, каквото прецените, а, за да може тази, иначе добре смазана, но от време на време скърцаща все пак машина да продължи да работи. А пък от наша страна ние ще правим всичко възможно да продължим да ви забавляваме и най-вече да ви информираме. Абсолютно, много хубаво каза Петко. Благодаря, Никола. за скърцащи машини. <сък> да. Започваме с космос. Палко космос. Космос и се връщаме назад във времето, Никола, което е рядкост. Абсолютно. То всъщност в космоса не скърцат машините, нали знаеш? Няма звук. Да. Но <сък> ето, но ето, че една от емблематичните мисии на човечеството, мисията Едно е на път да не, си замине бедко, не, това го говорим вече, между другото това е една от най-бавните смърти, <laughs> която можеш да наблюдаваш, е. продължение е буквално на няколко години се говори, е сега, е сега, ще умре, не умира, е сега, е сега, ще умре, айде един софтуерен апдейт и така, всичко има някакви граници. Спомни си ме как продължава да ме смущава мисълта, че машина от коя година беше това? 70? 1977 година да. е изстрелян, са изстреляни и двата Voyager. Интересен, така, любопитен факт, който хората дори не са подозирали е факта, че Voyager 2 е изстрелян преди Voyager-1. Причина за това е факта, че самото разположение на планетите, нали, правилният момент при който разположението на планетите е подходящо за изстрелване на мисията на Voyager 2, е било преди това на Voyager 1, въпреки че Voyager 1 е бил замислен първи. Не. Съответно, разликата им е само в един месец някъде нещо такова. А в Мен, момента... между другото, извинявай, само продължаваме смущава факта, че машина от изстрелена през 77 година може да, да изпратим софтуерен <съща> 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 много... апдейт. Знаеш колко време отнема да Предполагам, те къде се намират в момента? На какво в момента разтия? се намират на около 25 милиарда километра от Земята колко колки на екватора са ни кора бързо? Имаш не, не, -тва, кол колки <същ> на екватора ще е доста трудно и тегава сметка, но примерно, за да добиете представа, разстоянието между средното разстояние между Земята и Слънцето, около 150 милиона километра. Така, 150 че, милиона км, да. Така че, бая, бая. И знаете ли, че ако всички аксони в тялото ви ги навърне, <същ> глупости. <същ> okay. а, но, а, всъщност, сигналите на това разстояние, за да достигнат до него, отнемат повече от ден и след това още един ден за Само. да се върнат. А, да. А чак сега, повече от ден за 25 милиарда километра, да, освен че разстоянието е огромно нали, и светлината е доста бърза. Да, това. ние сме свикнали <сък> светлината да пътува почти мигновено, нали, mm -hmm. като светнеш веднага да се освети от срещната част на сградата, но когато става дума за такива огромни разстояния, дори светлината, най-бързото нещо, което ни е известно а, и от физика, и от химия, и от биология, и така нататък, дори тя и отнема доста време да го измине това да. разстояние. А, бидейки на такова огромно състояние, Voyager 1 вече премина така своеобразната демаркация на зоната на влияние на Слънцето, нещо, което се нарича хелиопауза. От там насетне, всъщност, се приема, че Voyager е в откритото междукосмическо пространство. А, какво обаче се случва с апарата през последните няколко месеца? Всъщност от ноември апаратът дава признаци на някакъв много сериозен дефект, който се случва в него, вместо да ни пуска стандартната навигационна информация и доклади за неговото физиологично състояние. Вместо това той пуска абсолютно безмислена информация през ни произволни нули единици, които пристигат и ни, нищо не можем а да Да. Производни. Произволни, да не, това, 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 е това е добър, добър въпрос. А -а. Има, има и такива а, конспиративни теории, но основната и водеща теория на екипа на Voyager в НАСА е, че всъщност апаратът е получил нещо като своеобразен електронен инсулт. Но... Нещо се е случило в него, както знае излизайки вече от зоната на влияние на Слънцето, той е подложен на още по-интензивни междукосмически лъчения с много по-голям интензитет. Вероятно, някой от тях е ударило по неподходящ начин някой от електронните елементи, който си е казал вече, стига ми толкова, не мога повече. Това са 50 кусор години, нали? А, затова, крайна сметка, нещото, което се е случило на апарата, не може да бъде разрешено лесно. Няма да е въпрос просто на някакъв софтуер Апдейт. Съответно, екипът на мисията вече са се опитали стандартната процедура. Разбира се, да го изключат и да го включат отново. Не се е получил, въпреки че тогава не е имало Windows. Вижте, и тогава доста а, е била популярна тази стратегия при рестартиране на устройства. Не е помогнало това, а По-голямата част от оригиналният екип, трябва да кажем, на хората, които са движили мисията Voyager от началото до днес. По-голямата част от хората, разбира се, са вече на преклонна възраст или са пенсионери, а много от тях дори вече са починали, което намалява и още повече експертизата необходима за да се справят с какъвто и да е било проблем. Mm. А, освен това, а, една от а, другите големи проблеми е, че мисията има ограничен енергиен ресурс на борда, въпреки че и двете мисии разполагат с ядрена батерия на борда, която дава доста голям резерв. Всъщност ядрената батерия на Voyager 1 се смята, че ще бъде изтощена напълно някъде около 27-29 година. Така че много вероятно е това да е подходящия момент ние да се сбогуваме с апарата, още преди да му изтече батерията. Трябва да се подготвим за това. Разбира се, от нас не бързат, ще направят всички възможни опити да го подкарат, но много вероятно е да кажем чао на Voyager 1. Да намерят космическа манивела, нали? Да, стартират. Не, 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 в смисъл, това е страхотен инженерен подвиг е това. При това се, че е апаратът е бил предвиден само за да функционира само няколко години. Представи си какъв огромен инженерен резерв това нещо работи. Да. А това и за двата и за Voyager 1 и Voyager 2. Да. И двата по едно и също време. Е, не, Voyager 2, по... Voyager 2 е 2 в по-добро състояние в момента, mm -hmm. той Малко по-близо, той не е на толкова далече, тъй като Voyager 1 изпреварва Voyager 2 още преди да достигне Юпитер. Mm -hmm. Просто такава е била траекторията на двете мисии, и затова Voyager 1 е много, много по-далеч от Voyager 2. Voyager 2, той горе-долу има същите проблеми с, по отношение на електрическите си нужди и дълголетието на батерията, но за сега поне от него достига mm. нормална информация. Нас. Добре, във всеки случай той спира да живее в. А... В кой смисъл? В смисъл, да, спира, спира, да живее, но ще продължава да живее в сърцата ни, ще продължава да лети, нали така, Никола? Да, а, по траектория по... някъде ще се разбие ли, или не? Никога не можем да разберем, отива на някъде. Отива на някъде, където дано златната плоча да удари някой извънземен по главата по някое време. или да да пър... не хубав. дай си Боже да се случи. Да, не да, ни да. запомнят с хубаво. Да, да, точно така. Добре, какво друго се случва, Никола? Ами, между време, но ние записваме момента е 12 март, mm -hmm. а от а, екипът на SpaceX Обявиха, че се канят да изправят огромната си ракета Starship и да направят трети опит за орбитален тест, нещо, което очакваме от дълго време доколкото знам вече са получили всички необходими разрешения, всичко административно е окей, okay, така че новата дата е 14 марта, това е само след 2 дни, дали това ще се случи ще разберем при записа на следващото предаване, но от друга страна трябва да кажем, че са много амбициозен е този опит, той не просто ще се опита да повтори Мисията от миналия път, която не успяха да си я довършат съвсем. Ами на борда имат апаратура да тестват още няколко неща, едно от които е отварянето на гигантския, а, гигантската врата на хангара за извеждане на товари в космоса, а другото е да се опитат да прехвърлят гориво от един резервуар в друг, с което да симулират нещо подобно, което би се случвало между два отделни старшипа. Така че, ако успеят да достигнат орбита и всичко е окей, okay, всъщност те ще успеят и да извършат редица важни и ключови технологични експерименти, които са изключително критични за по-нататъчната мисия на Старшип. Ти някак си го подмина, но на мен не ми прозвуча това много тривиално. Два Старшипа, идеята е да си могат да си прехвърлят гориво, нещо като зарядна станция, и аз, това така е супер, като презареждане стар... в космоса. Абсолютно критично е за мисията на Старшип, тъй като <coughs> по пътя си нагоре... А кораба, за да изведе някакъв товар, ще изразходи по-голямата част от горивото си и няма да му остане гориво за по-нататъчната мисия, например да ходи към Луната или пък е, живот и здраве до Марс. Така, че... Знаете, изтрелва се един, който е като бензиностанция, един голям летящ резервуар, изтрелва Те, се втори, който се, се с него, танкери, да, да. който се скача с него, танкер да, благодаря, който се скача с него, напълва го с гориво mm -hmm. и той си продължава. Да, с едно изключение, че един... Танкер, един старшип танкер няма да е достатъчен за да напълни резервуара. Ами, може би ще бъдат нужни. 3-4, а по някои изчисления, дори повече, за да напълнят резервуари. Защо това за мен е ново, бе, Значи, Какво Старшип, ако тръгне към Марс, ще трябва да бъде презареден многократно път? Да, всъщност е Ха. доста, доста по-сложно, отколкото звучеше в началото, което означава, че най-вероятно всичко планирано с Старшип ще се забави доста, защото тези технологии никога не са били изтествани в космоса. Добре, да ти спомена... Прехвърляне и съхранение на криогенни горива в космоса. Не е Ти спомена ядрената батерия на Вояджер, която със сигурност не е достатъчна като мощност, обаче не може ли всичко това течно гориво да сложим един атомен двигател там? Да, или... да, но. Друга тема. Да вече. видиме дали ще може. В следващите години се предстои да бъдат тествани и такива Добре, двигатели. Ако успеят, то просто ще бъде въпрос на преизчисления и замяна м -м. на едно гориво с друго, един двигател с друг и така. Да. Ами, добре, а, за секунда ще да кажа Боинг вместо от нас. Е. Какво правят от нас е Боинг, между другото, и те са в някакъв инсул тотален. А... Аз не е толкова мани НАСА, ние вече си говорихме за тях, за да не е, продължаваме с разточителното говорене за космос, което отекчава доста от хората, а, които в момента е, вярно, спят Никол. с едната половина на полукълбата. Как може? Едното си, едно си полукълбо на мозъка в момента сигурно. Чакате Преспива, да а, или, но, да говори за летящи хлебарки. Но искам а, да, преди да продължиме с други новини, които не са космос, искам, дължен съм да направя един важен дисклеймер. Значи в няколко от предишните си епизоди споменахме, че американците нямат кацане на автономни апарати на Луната. Което обаче не е вярно. Мисля, О, тук, тук сме в страшен грях и грешка. Виж как използвам колективният <сът> Да, между другото, като, да. Сме, нали? Сме, еми, и го хванах никога. Да. Е, да, ето, виждаш ли, а ти си важен тук <сът> тожерът на коректността. А, но пък хората, които ни слушат, веднага ни хванаха. <сът> и един от нашите дългогодишни. Патрони и много активен участник в Дискорд веднага ни подаде сигнал. А, Кой деца вика Никола, който плаща той поръчва? Да, Жироскоп, така. много ти благодаря за този сигнал, защото аз лично научих доста интересни неща, които не знаех. Беше ми супер любопитно, набързо ще споделя за какво става дума. Ами всъщност имат доста мисии преди това. Автономни с кацане на Луната, което би звучало логично как кой би изпратил хора на място, където дори не е изпращал космически апарат без пилота. Mm -hmm. И всъщност това са и направили американците, ако трябва да бъдем честни, те даже много преди да се замислят да изпращат хора, са се замислили да изпратят апарати и това са апаратите от серията Мисии серията миси, Surveyor, серията миси, като те са замислени още през 50-те години. В последствие след решението да се изпращат хора, съответно, основната мисия на Surveyor апаратите става тестване на <към> тези. Технологии върху луната повърхност, подготовка на изпращане на хора. А, някои хора по това време, например, са вярвали, знаели сме, че луната е покрита с много фин прах горе-долу имали сме някаква идея за структурата и състава и на така наречения триголит. Риголита обаче а, не сме знали неговите свойства и много учени са смятали, че неговите физични свойства много повече наподобяват това на тези на флуид, отколкото на пясък. И затова са смятали, че при кацане, каквито и апарати да изпратим, те директно ще потънат като в пряспал сняг. Стига, бе. И не сме знали, съответно е трябвало да бъде естествено <към> това преди да изпратим хора, за да имаме предвид дали да ги пращаме с снегоходки или не, Петко. А, а руснаците не са споделили тази информация с техните първи мисии. първият сервер е изстрелян на 30 май 1966 година. По това време руснаците вече са ги изпреварили с първото меко кацане, мисията Луна 9. По-рано, абсолютно същата година. Виждаш колко е била на топорче на космическата да. надпревара. Тогава било е въпрос, буквално на дни, седмици или месеци в най-лошия случай за това кой ще бъде първи да направи нещо. А, но затова пък космическата мисия на а, щатите на НАСА каца от първия път, което не е много типично за нещо, което е абсолютно пионерско, каца от първия път прави много снимки и дори оцелява на лунната нощ, нещо, което дори сегашните апарати рядко могат да се похвалят. Сървер 3. Това е третата поредна такава мисия. Даже е посетен в последствие от а, астронавтите на мисията Аполо 12. А той, да, той си е там. Отскочили са до там mm -hmm. с ровочето, с джипката. Да го видят какво прави. Да го видят какво прави и съответно изкъртили са там. Взели са някакви неща. Канибализирали са го. Е, не, не. Е Има ясна концепция. Взели mm -hmm. са. Проби, събрани от сондата на този апарат. Този апарат е бил изпратен с сонда, която е можела да взима проби от подповърхността на Луната. И са взели, разбира се, и камерата на борда, за да не се налага да прехвърлят информация по трудния начин. Общо пет успешни мисии имат мисиите Сървър. Сървър 2 и 4 се разбиват. А последната мисия, Сървър 7, е само година преди Аполло 11, първите hmm. хора. Така че, да. Абсолютно прав е жироскоп. Американците имат безпилотни меки кацания на Луната. Нещо, което нямат и дори за това вече започнах да се осъмнявам. Мислех си, че изведнъж ще се окаже, че са имали луноходи. Автономни не, нямат. Наистина това е, това е така. Нямат автономни превозни средства, които да са се движили по повърхността на Луната все още. Но разбира се, частният бранш на ваксва. очаква се, както казах, още 4 мисии до края на годината към Луната. Мисля, че две от тях поне имат ровъри предвидени на борда, така че много вероятно това, скоро да го видим с чупването на тол кръг. Ами, добре ми, още един път. Благодарности на журскоп, редакционни... че редакционния екип, да. Редакционният екип дед Абсолютно, да. Никола, ти прояви завидна, завидна доблест. Приятел. Не, това е много важно грешка. да си ги казваме тия неща. Не да разпространяваме дезинформация. Аз също бих си премълчал и бих продължил арогантно <с Si> да говоря. И даже от... следващия път би го казал по правния начин. Не? Абсолютно, но винаги е било така, нали. Да, но затова път Никола, ти си по-добрия от, по от нас, двамата като човешко същество. А... Беше, беше много интересно, който му е интересно, оставям е един линк, за да погледнем малко повече mm -hmm. детайли за мисите сервер, ако са му любопитни и така са му минали по традара Добре. Ами Никола, да минем вече към uh, една област, която е твоето. Твоята, твоята хляб и вода, твоята, твоята попара. Място, където се чувстваш най-удобно, сферата на имунологията. Всички знаем за твоята патологична привързаност към всякакви форми на, на паразити и болестотворни същества. Mm -hmm. а, днес имаш отново една хубава е, така дъждаваща Новина, нещо, нещо пак хубаво от този микроскопичен свят. Кажи ни за какво е да рече. Всъщност, редно е да кажа още в началото, че тази номина. Има пряка връзка с предходната това, което си говорихме за сервер и за кацащи апарати на Луната, но сега ще разбереш как. Малко, До, е, малко е с а, интересен обрат има. А, та става дума, че учени са открили за първ път първия по рода си петко вирус. Все едно нямаше достатъчно голямо <laughs> разнообразие, да. но ето че те са открили още един вирус, който те своеобразно бидейки първите, които намират подобно нещо, са го кръстили вирус вампир. Открит О, в горите на Трансилвания, примерно. Не. Загризал, захапал за да, да, да. един от учените по някакъв начин, цоцаш му кръвта. А, всъщност сега трябва да разкажем какво точно представлява този вирус и защо се нарича вампир, защо са го нарекли така. А, това е било първото наблюдение на подобен вирус, а, което всъщност се е случило около март 2020 година. Последствията те са използвали следващите години, за да разнищят повече за механизмите и за това дали това просто не е случайност и на какво точно се дължи. Тогава учените наблюдават. За първ път вирус с друг по-малък вирус, прикрепен за него, привързан конкретно за шията му. <ръпи> За шията му. За шия си казвам. Да, защо вирусите биха имали шия и какво наричаме шия? Значи yeah. всъщност оказва се, че и двата вируса са от групата на вирусите, на, които а, са от така наречените бактериофаги. Това mm -hmm. са вируси, които нападат бактерии. Бактериофаги. Хранят се с бактерии. Унищожават, убиват бактерии. Отново да уточним, бактерията е по-големия организъм. Значително да. по-големия, стотици пъти по-голяма е. А при условие, че нормалната бактериална клетка пък е в най-честия си случай стотици пъти по-малка от нормалната елкариотна, така че тук става дума за едни миниатюрни такива десантчици, ако можем да ги наречем. А, но а, какво е интересно да кажем малко, за да влязат хората в духа на този супер микросвят, който се развива на едно съвсем равнищо, различно равнище от това, което живеем. А, тези вируси, а, тяхното ДНК, защото нали, вирусите могат да имат различни форми на генетичен материал, могат да бъдат с ДНК, с РНК, сегментиран, не сегментиран. Техният геном е ДНК. Геном и е разположен в структура, която е нещо като главичка, ако можем така mm -hmm. да го кажем. Сега тук директно се обръщам към Жора Луфана, неподготвен, ако мога ми намери една графика на бактериофаг да я сложи, за да си я представяш по-добре. А за останалите, които ни слушате и ни, ни гледате, ще се опитам да ви го опиша. А, има нещо като главичка, от която тръгва, главичка си я представи като един многостенен кашон. В който се намира ДНК-то, многостенен кашон, изграден от протеинова uh -huh. конструкция, която служи като обвивка. Надолу има една тънка част, която всъщност се нарича шийка. Тя се прикрепва към една пък базална част, където а, съпак, за тази базална част са разположени 6 симетрични крачета. И сега тук моят въпрос е директно: на какво ти приличат, както го гледаш? Не, на паяк ми приличам а, или, или бърчам. Ще, ще те отрепам, Петко. В смисъл, това как мога го кажеш? Паяка колко крака има? 8. 8, точно така. така. 6, какво имаше 6 крака? Рак. Не, рака имам 10. Oh. <laughs> Не, а, Петко... Мравка. <laughs> да, точно ah. така. Насекомите имат, насекомите имат по 6 крака пайкообразните имат по-осем, по това най-често можем да ги различаваме. Не знам, чад да, GTP, не, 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 да, не знам, чад да. GTP, дали им бърка броя крака, както бърка, както бърка броя пръсти. Но всъщност, ако го погледнеш с малко по-така абстрактна мисъл, не ти ли прилича много на именно тези приземяеми апарати, които Абсолютно. изпращаме на Луната. Прилича на един своеобразен луноход. М -м. И то е точно такова, но на микросредата, като той използва тези свои крака, за да се приземи безопасно на повърхността на бактерията, да не се лъзне от нея и да изпадне, да се приземи добре, като на повърхността, предната повърхност на тези 6 кръчета има съответно разпознава... разпознаващи молекули, които разпознават определен участък повърхността на бактерията, с която бактериофага става специфичен към конкретната бактерия. то всеки бактериофаг си заразява определени бактерии. И той се закрепва, след което в тази шийка се извършва една своеобразна, нека го наречеме като мускулна контракция. То не е мускул на тия нива, но много прилича цялото mm -hmm. нещо на това, дори се използват подобни молекулни а, механизми на контракция, които действат като спринцовка, при която бактериофага влюб и инжектира. ДНК-то си вътре в бактерията, където съответно това ДНК а, превзема молекулните механизми на бактерията и я кара вместо да прави малки бактерийки, да прави много бактериофаги. Иначе казано и бактериите страдат в този живот, Петко, и те се заразяват, боледуват милите, най-често умират от това, но от това го оставяме на страна. Сигурен съм, че малцина от хората могат да изпитат истинска емпатия към някоя е шерихия коли, но <laughs> а, наистина това е нещото, което се случва. Сега обаче да се върнем на нашия вирус вампир, с -то той е по-различен, защото ние казахме, че той е бактериофак, също като другия, но той е малко по-различен. Всъщност оказва се, защото нали, напомняме, Учените са открили мъничък вирус, прикрепен за по-голям такъв. То, малкия вирус, те са го кръстили мини-флайер. Нямам идея защо. А, той се оказва, че е неспособен да се размножава вътре в клетките на бактериите. От само себе си. Mm -hmm. Не може. Той използва всъщност друг вирус, то големия, за който са го намерили прикрепен, който пък се нарича Mindflyer. Странни имена да. са им намерили, някакви флайери. Там, Майнфлайера е по-големия вирус, Минифлайера е този вирус, своеобразният вампир. Като вампира се захваща за тази част шиката, която вируса използва, за да инжектира своето ДНК, своята жертва, и го използва, за да навлезе в клетката, в бактерията, и там да започне да реализира своят генетичен код. И... Аха, значи за разлика от по-големия бактериофак, който се инжектира през тръбичката днк другия по-малкия бактериофак влиза в тая тръбичка целия, прониква в бактерията и там прави каквото прави. Дали влиза не е много ясно, не знаем още в детайли какъв е процеса, но със сигурност той използва процеса на навлизане на големия бактериофак, за да вкара себе си. И след това на всичкото отгоре използва и неговите собствени механизми за размножаване вътре в клетката за свои собствени нужди. Като в крайна сметка, вместо бактерията преди да умре да експлодира и да разпръсне всички нови вируси, вместо всички да са на големия бактериофак, повече от 90% всъщност са на малкия. Тоест, малкия предсаква големия. Това е нали, малко интересна аналогия между Давид и Голият. Mm -hmm. В случая Давид е захапал Голият за Грацмуля. Сега, от известно време учените знаят за съществуването на подобни а, малки и странни вируси, които те са наричали сателитни вируси. Тези вируси пак са бактериофаги, си представи, но някъде в а, еволюцията си, поради една или друга причина, са загубили способността си да се възпроизвеждат сами. И това, което те правят, е, че те обикновенно а, заразяват бактериалната клетка, но при заразяването, това, което се случва, че те просто инжектират вътре ДНК-си и ДНК-то отива и се интегрира вътре в генома на бактерията uh -huh. и там седи. Седи, ама защо седи, седи и чака. Чака друг бактериофак, помощник, да го нарешем. Да зарази същата бактерия и тогава този а, интегриран, представи си го като, а, как да го кажем, троянски кон. Който е интегриран в генома на бактерията, надушва, кога бактерията се зарази с друг бактериофакт. Това е страхотна възможност. Тя да използва механизмите на големия бактериофакт, за да се размножи тя. Боже мили, говориме. какви неща се случват каква драма е на това микроръвнище. То не е смысла, само микроръвнище, те са фундаментално се. прости механизми, значи това са някакви молекуле, молекулни интеракции, дребни, които във, водят до това привидно наистина сложно поведение. Да, виж къде? Не, това е. Измамата, да... измамата всъщност коренът на измамата е, много преди да има съзнание. <рък> ако можем така да го наречем. А, иначе за, за тия сателити знаем от много време. Нали, това, те не са нови. Обаче за разлика от тях, този малкия вирус вампир, минифлайера, не може да навлиза сам в клетката и да се интегрира в бактериалния геном. Mm -hmm. Той е измислил друг механизъм. Той е механизъм, при който той самия си намира вируса помощник и се закрепя за него, захапва го за mm -hmm. шията и чака за да влязат заедно. И сега каква е според учените логиката на това цялото нещо, е, че вероятно този вирус вампир е еволюирал по този начин да се прикрепя към шията на гостоприемника си, а, за да не трябва да разчита на случайността. Защото през тези ти, ти може да заразиш една бактерия, но тя никога да не се зарази с необходимият ти помощник и съответно този вирус М -м -м -м. не се реализира. А този мини вирус вампирец е разрешил проблема по такъв начин, че просто си намира помощника от рано и си свършва работата на куп. Интересно, смисъл, изключително любопитно, а. За какво ни е важно това, освен за да се дивиме с тебе, какви неща, каква драма се случва на микрониво. Ами бактериофагите в последните години, с напредването на проблема с антибиотичната резистентност, се превръщат в много важна альтернатива на съвременните антибиотици и ние все по-често прибягваме към това да а, разрешаваме проблеми микробиологични, използвайки. Коктейли от бактериофаги, като вече учените работят по различни <към> дизайни, т.е. започнахме да правим инженерни бактериофаги, да не разчитаме само на тези, които откриваме в дивата да природа. Които да убиват бактерии, за които ние нямаме други средства. а Съответно е доста важно да знаем за другите вируси, които дебнат и могат да убият или да прецакат действието на нашия терапевтичен бактериофаг. Така че това е важно да, да знаем. Едва ли е единственият такъв вирус, но това е бил първият пример за подобен а, бактериофак. Бактериофак вампир. Вирус вампир. Просто замисли, замислих като каза, те трябва да, да открият и другите вируси и да таковат в целия каталог или там таксономия на, на, на вирусите. Какво е предположението? Какъв процент познаваме? Много малък, със сигурност. Мисля, нямам представа. Сигурно е доста по-малко от 1%. Особено голям проблем са вирусите в океаните, тъй като Аха. това е среда, в която всъщност вероятно и според всички изследвания има много повече вируси, отколкото на сушата. Там си говориме за вероятно милиарди различни. Значи някой, иска да направи PhD, отива, загребва се на чаша вода той и Не, той да... има толкова материал, има материал за всички PhD-та. Вече събран, пакамо ли? Да, до изчезването на човечеството. Боже мили господи. Ами, добре, да се върнем на по-важните въпроси, Никола, на домашните ни любимци. Много важен въпрос. Да, сега, ако ще спасяваме човечеството биологично, да, но трябва да го спасяваме и психически. Знаем нашите домашни любимци всъщност колко са важни за нашето благополучие и благосъстояние. Всички ги обичаме или не. изпитваме Всички... много често по-голямо съчувствие към тях, отколкото към други непознати хора. Например. Категорично, да. Аз зная хора, които ти би, не, не би заменил за твоята тарантула нали? техния, техния живот, така че да, абсолютно присъщо на хората да. поведение, но имаме и основания да ги обичаме, те са пълни идиоти, особено кучетата, много ги обичам. и е тук предстои една интересна новина, която за мен, честно казано беше новост, може би защото конкретно тия две породи аз не съм ги гледал. Hmm. Нали, не съм имал случай, ще говорим за какво? За лабрадор и ретривър. Лабрадор и ретривър. Едни от най-обичаните породи. Yeah, най-популярните световен мащаб mm -hmm. порода. Кучета. Виж го. Виж го. <сък> Who's a good boy? <laughs> Абсолютно, за, за, за него е, със сигурност за него е измислено. Така. А, това е и типичната визия за куче, обикновено, човек като му го кажеш. Архетипа може би, на куче, да. Да, ако, ако трябва да вържем в такива датчици в мозъка, в визуалния кортекс на човек и му кажем нали, куче, може да. би нещо, което а, ще му идея, излезе нали, веднага, а, като, като концепция, нещо сходно на а, ретриварите а, Но първо да кажем, че ние доста рядко си позволяваме да говорим за кучета, защото знаем, че хората с котки са по-големи маняци и се кефят повече. А, <с. <с.> не, често говорим за котките, ама котките имат едно много особено особена характеристика, както всеки човек, който е гледал котка през живота си, знае, че котките обикновено са доста, доста особено отношение имат към храната и много често са злояди. До mm -hmm. така степен, че те дори си позволяват лукса да отказват да ядат храна, която не е подредена по правилния начин. Нали, изнимам мършно вън за Например, любимото да. на всички а, хора, които гледат котки, е факта, че когато котката достигне до дъното на купичката, тя спира да яде край. Няма храна. Въпреки, че купчината отстрани Абсолютно, да този своеобразен кратер, който се е формирал и отстрани, може би има дори повече материал, отколкото котката е изяла. Не, това не е храна. съответно, собственика трябва да отиде, да разклати купичката, да я допълни и тогава вече е друго нещо. Нали? но в диаметрално противоположен стил, кучетата не са такива. Кучетата не думай. Кучетата, обикновено, Ядат всичко и никога не им е достатъчно. Когато и да има храна покрай тях, те са смъртно гладни, падат, залитат, готови са на всичко за храна. Но всеки пък собственик на лаборатор или на ретривър знае, че те са може би особено лакоми. Дори някои хора твърдят доста по-лакоми от други породи. Това е нещо, за което има чисто анекдотични данни до момента. Обаче, а, нали, че това колкото и да му даваш, те продължават да искат типичното поведение да те гледаш жално в очите отдолу нагоре, докато ти си ядеш да. мазния дюнер. Наистина, сърце разбирателно. На ядеш това, да. и ревеш, пред да, да. <laughs> Абсолютно. <laughs> а, та, ето, че са се намерили учени, които да е по това на тази тема сериозно. И то сериозни учени от университета в Кембридж, които са установили и забележи, че ретриварите и лабрадорите притежават генетична мутация в един конкретен ген, който се нарича а та Този ген се среща при 25, този мутантната форма на този ген се среща при една четвърт от лабораторите и при почти две трети от гладкокосместите ретривари. Сега, гладкокосмест ретривър е куче, което аз дори не знаех, че се води отделна порода. То представи си като черен. Като типичните голден ретривери, mm -hmm. обаче, вместо да му е такава вълниста козината с завъртука, е по-скоро да, гладка да, да, и да, права, да но е да. дългокосмест, защото да. лабрадорите пък са късокосмести и тези най-често са черни. А, нали? и, и, и при тях две-трети от всички представители на породата, които са тествали хората, всъщност имат тази а, мутантна форма. И според тях този ген конкретно участва в контролирането на апетита и интензивността на метаболизма в мозъка. Там действа въпросният ген, като а, за да установят а, какви са и реалните ефекти, които предизвиква този мутантен ген спрямо нормалния, а, и доколко той е свързан с предразположението на тези животни към затластяване, за което доста хора, които гледат такива животни, знаят. А, те са решили да проведат специфично изследване, като са набрали доброволци, собственици на. Подобни кучета, конкретно 87 такива кучета, те се концентрирали специално върху по-слаби представители на тази порода, защото може да ги приемем, форма, да. че дебелите кучета вече са предразположени да са по-лакоми. Mm. И изолирали се, разбира се, ДНК от проби от слюнката и са тествали за наличието на въпросния ген. След което те са тествали поведението им при хранене. Забележи как, давали са им по една консерва с храна на всеки 20 минути, докато кучетата доброволно спрат да се хранят. Боже ми. И тук е огромна фантастика, тук съм сигурен, че много сосениците на кучета сега бъскат по мастика, не, да, няма да спре ще... да яде, ще яде, ще яде докато умре. Но всъщност истината е, че наистина спират кучетата в един момент. Кога? На коя консерва? Ами, оказва се, че спират обаче някъде към като изядат около 2 кг храна. Два... 2 кг храна? 2 кг храна успяват да изядат, при кажат, не, пич, не мога повече. Колко И... тежи един лабрадор? Той е двойно по-малко от мен. в е, Смисъл, 30, 30 кила. Да. 30 на кила. 25-30 кг. Добре, е смисъл, това е, това е 10 годишния 2 кг. храна. 2 кг. Това си Вау! е. Бая, бая храна. Сега, а, при това а, се задейства, според учените, и ние го знаем това нещо, а, през храносмилателната система, сигнали, които отиват към мозъка, после мозъка ги интерпретира по определен начин и изпраща други сигнали до други части на мозъка, които регулират а, а, гладността, така да се каже, стимулът за хранене и. Мозъка по този начин сигнализира на животното, че е нахранено и трябва да изключи апетита си, да спре да се храни. Просто при лабораториите, очевидно, това става по-късно. Сега, а, последствите са тествали глада им. Да видят колко им е пък силен глада. Mm -hmm. И за целта са използвали страхотен експеримент. Най-елегантен експеримент, за който съм чел последно време. Ще го нарека. Uh, експеримента с, с uh, недостижимата наденица, Петко. <същност> Всъщност, взимат една хубава сочна наденица, Аз лично бих сложил и суджук, така още по-добре да мирише телешки суджук. И я слагат в една прозрачна котия, на която има дубки. Всъщност, <същност> животните могат и да видят а, сучука, че е там и да го подушат чудесно през дубките, откъдето се носи неговият аромат. И това, което те са установили, че кучетата, които имат две копия на мутацията и в двете си копия на хромосомите, в май... майчиния в бащината, а... бащиното копия на въпросния ген, са прекарвали много повече време, изследвайки котията и са били значително по-развълнувани, което учените го интерпретират, че просто са изпитвали много по-силен глад. Mm -hmm. Сега лабораторията обаче <към> по принцип са много активни и всички го знаят. Това, това е част от техния чар. А, и други хора нали, биха казали, ами може би, защото са много активни, харчат повече енергия и затова им трябва повече енергия и затова са просто по-гладни. И затова учените са решили да направят контрола и да измерят и това. За целта си, те са накарали кучетата да спят в специални помещения, където се измерва количеството на кислород и въглероден диоксид. Кислород, wow. който постъпва, въглероден диоксид, който се отделя. Целта е да се измери интензитета на базовият им метаболитен разход на телефон hey, базовият им метаболизъм. Браво, да. да, и установили са, че кучетата са с мутации и в двете копия на гена горят, забележи 25% по-малко калории за поддръжка на телесните си функции. Те са. Иначе казано по-ефективни. Mm -hmm. И въпреки значи, да се върнем на предишния експеримент, там показахме, че са много по-гладни, обаче харчат по-малко енергия. Това означава, че те имат непрекъснато един излишък от приети калории, което съответно означава, че ги прави. И двата тези фактора ги правят много по предразположени към затластяване. Като според учените, въпросният ген е свързан и с двете неща, т.е. той контролира и глада, и също така а, контролира и базовият а, метаболизъм, като за целта си, разбира се, той повишава глада, за да могат животните да си набавят бързо необходимите резерви, за да се гарантират, че животното ще има а, хранителен резерв за периоди без храна и съответно пък намалява разхода на енергия от базовия метаболизъм, за да се повиши ефективността. Разбира се, в а, днешния свят, който кучетата не се налага да гладуват продължение на дни и седмици, това е се оказва излишно и ги предразполага към тежки и неприятни, включително и сърдечно-съдови заболявания. Сега, а, при мутантната версия на гена, той е по-активен от обичайното. Тоест всичко това, за което той по принцип работи, го прави още по-усилено и съответно животните много лесно и бързо надават килограми. Всеки човек, който има такова куче, трябва да знае, че трябва да прави всичко възможно, за да го ограничава приема на храна на своя домашен любимец. Сега, Двете копия на мутацията са необходими. В смисъл за, за проявата, за острата проява на тези симптоми, колкото повече копия на мутантната форма на този ген имаш, толкова по-силно изразено е това, за което говорихме. А учениците са скочили още една стъпка нататък. Те са установили, че тези животни с двете копия на дефектния ген, по-често са при кучета водачи, отколкото при домашни любимци. Тъй като знаеш, че ретриварите са много чест избор за кучета с професии, изпълняват различни роли, като най-често са избор а, лабрадорите, най-вече не толкова ретриварите. Лабрадорите, те май се водят лабрадор-ретривър, така че да, са си да, доста да. сателитни сходни породи. Та лабрадорите са една от най-честите породи, която се използват за кучета водачи. И при водачите. Много по-често е имало <сък> този проблем. И сега тук въпросът е дали ние не сме виновни за това, което се е случило с тия животни. Дали ние не сме ги селектирали по такъв начин, че те да бъдат по-гладни? И сега тук логичният въпрос е: защо? Ами, може би без да искаме се е случило това нещо и без да искаме да сме ги селектирали така, защото това ги прави по-лесни за обучение Петко. <сък> Колкото са по-гладни, съответно, храната им е много по-силна мотивация да правят неща, които ние искаме, само и само да се домогнат до храна. Склонни са на всичко. Как го обърна на ужас? А, а, а всъщност това ги прави добри ученици, не да. се разсейват често, съответно, могат да спазват а, сложни последователности от инструкции, за да си гарантират хм. да си свършат нещо, което им е професията. И това. Което ги прави добри спътници, добри кучета водачи и, и, и изобщо толкова енергична и интересна порода, може би пък е нещо и което ги предразполага към заболяване. Просто трябва да го имаме предвид, като да. имаме такива кучета. А, и съответно, пък, а, може би, това ще е много полезна информация за развъдниците на такива кучета, за да може а, с течение на времето постепенно да можем да изключим поне. Да не допускаме да има много такива кучета с две копия на да. този мутантен ген да участват в размножаването. По този начин това ще, ще е едно добро решение. Да. Хм. Аз, докато говореше, много исках да проверя 2 кг кучешка храна, на колко калории. Се равняват 2500 в зависимост, нали, между 2500 и 3, в зависимост от това какъв е типа, типа храна. Значи, Соответно, ако охраниш ку ако да охраниш насам... кучето заедно с себе си. И той е до тебе и обикновено ти виси на врата и прави всичко възможно да ти привлече вниманието и да ти покаже колко лош собственик си и колко mm -hmm. гладно е то през цялото време, от което да, ти става много тъжно и мрачно. Ако му даваш същото количество, какво даваш на себе си, то ще го изяжда петко. Аз съм имал малко куче и то е от чудовищно много за размера да. си. Просто Еми са... не, да, да. Аз се чудя, има ли човешко. Не, има човешки същества, колкото искаш, които могат на едно ядре да издадат 2 кг, но а, все пак никой. Никой от нас не го прави, аз поне не познавам, не познавам такъв човек. Така че гати метаболизма. Ма сега гати милите създания, между време. Mm -hmm, да. mm -hmm. Добре, ами, освен кучетата, Никола, едно от по-любимите ми живи същества са маймунките и най-вече приматите. А, като казвам любими, това не е нещо, което бих пипнал или прегърнал, макар че съм държал павян. Като даден си имам снимка в московския... Тежко ли е това нещо? В... Не помня. Бил съм на пет и имам снимка как той ми седи в скута. <laughs> да, в московския цирк. А... <laughs> така че да, държал съм павиан, но със сигурност не е нещо, с което бих се заиграл в днешно време. Маймуните и приматите са... Зверски опасни, защото знаем и колко са а, силни. В смисъл, mm -hmm. всяко едно средно шимпанзе би надвило и най-силният човек, според мен, в открит ръкопашен бой. Mm -hmm. Та следващата новина никога ми привлече вниманието, тъй като при всички така са двойно по-малки като размер. А, хипотезата за примат, който е колкото човек а, или пък и по-голям, е, по меко казано, тревожна. <laughs> Ти ме насочи да, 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 да започнем да спекулираме, така често в главата си очаквайки тази новина, а, която държа ти да формулираш, Никола. Еми, аз не знам дали да използвам... Използвай. Как е. Дай първо да, да направим една прелюдия към цялото нещо. Очевидно е, че начинът по който се е развивало семейството на приматите, към което принадлежим и ние, е обект на един от най-активните интереси в научното общество. Не случайно, ние искаме да видим какво се е случило в нашата обща история, за да достигнем до нивото, до което да, сме ние, за, се да, за, се, за да се пръкнем ние, разбира mm -hmm. се. Съответно, какво различно се е случило в другите представители на същата група, които не са развили технологии и не можем да им обясним как работи Тиндър. А, съответно, а, учените, според фосилните доказателства, които сме натрупали през последните няколко стоти години, ние знаем, че преди между, между 2 и 22 милиона години на територията на Африка, Европа и Азия е имало десетки видове хуминиди. Уу! Десетки различни видове, докато сега са само 8. И те са горили, шимпанзета, оранготани, бонобо и хора. Mm -hmm. Това е което имаме. Тоест, имаш много силно редуциране на броя видове разклонения на човешкото дърво на живота. Приматското. Защото човешко е малко егоцентрично. Да. А сега, новите, ново изследване на учени е установило, че най-големият примат, живял някога, е бил китаец, Петко. <съкък> Чаках да го чуе. Защото го прочетаха. Не знаем дали е бил примат живял някога. Не, не знаем е дали е бил с дръпнати очи. Mm. Не знаем дали е изповядвал дауизъм или нещо друго. <laughs> дали е но... следвал пътя. Той а... на големия баскетболист също беше китаец. Яо Минг, ако си спомнеш. Ето, да... ето. значи вида за който говоря, а, учените са го нарекли с страхотно име. Той се нарича Гигантопитекус Блаки. Гигантопитекус Блаки някога е живял на територията на съвремен мен е южен китай, като на височина, а, като на височина е достигал 3 метра, а на тегло до 300 кг петко, като това прави съответното животно и най-голямата маймуна или примат, известен на науката до момента. Боже, представяш ли си какво прелесно създание е било това? Да, направо аз... Аз сега като видя горила и не мога да отделя поглед от нея, просто колко Настина. е невероятна, изключителна и, и всичко от най-страхотно, което мога да измислиш като епитета, си го представи това. 3 метра. 3 метра 300, кг. Чудовище. мускули, най-вероятно. Чудовище, абсолютно. А, за съжаление, лошата новина е, че животното вероятно изчезнало заради промени в климата там пинг пинг <съща> нали, сам се сеща. Не знам. А, продължаваме на, <съща> да разкажем каква бе, е <съща> житие, житие и страдание на въпросният вид. А, всъщност това огромно животно не е можело да се катери по дърветата. То на структура не е приличало толкова на. Как се катери 300 кила <съща> Да, да така... но, но това, че не може да се катери по дърветата, му е изиграло лош шега петко, защото ако стане нещо и храната на земята нещо се случи, то трудно може да се адаптира към това да си намери друг източник на храна. За това пък, вероятно, животните по-скоро са приличали на оранготани, отколкото на горили. Според това, което учените са разбрали за него, те са живели преди около 2 милиона години а, и са оцелели поне 1,5 милиона години. Са били на около, което е повече, отколкото сме ние. Много повече. Да. 1,5 милиона години. Успешен като... вид. Да, за, гигантския си размер, нали, човек би помислил, че са такива повече опортунисти, като нас, нали, всеядни животни или хищници дори, защото с този размер може да си го позволиш. Не е вярно. Оказва се, че според а, изследванията съвременните, те са били по-скоро вегани, хранили се с плодове и растения в тропическата гора и с равнините на района Гуанши, където са били открити техни останки, а, но всичко, цялата тази Гигантско-приматска идилия е продължила, докато климата не е започнал да се променя. И те не са тръгнали към Тибет и към склоновете на Хималайте, където са станали белички. Не и така се... се появява легендата Никола за кое? <laughs> Може и да е още много. Може, възможно е. Да. Възможно е с такъв размер, със сигурност кръка му е доста голям. А, така. Ти ли ще го кажеш или аз, добре. Не. Хубаво. Учените са анализирали полен и седимент от пещери в района в, и от същия период, както и фосилни зъби на откритото животно и а, те показват, че вероятно по същото време а, се наблюдава много рязка промяна като а, постепенно настъпване на сух период. Настъпила е тежка суша в района и горите са започнали да произвеждат по-малко плодове. Това се е започнало да се случва преди около 600 000 години, което е довело до тежък глад в а, цивилизацията на съответното същество. А, обаче, за цивилизация си му казвам, някой да не ме веднага да ми скочи на главата за това. Но а, това обаче не е било достатъчно да нанесе сериозният удар върху животното. То не е умряло веднага. Ние тия неща винаги. Понеже в съзнанието на хората, искаме нещата винаги да се случват на штрак. Искаме да. сега. Ако нещо, че изчезва, да изчезва, защото се мъчи толкова много, толкова. Десетилетия. Десетилетия. Да, пика, ми, да се... и без това не може да се размножава. Да, Да и... се свършва. А всъщност, а а, начина по който природата изчезват видовете, винаги е доста по-постепен. Много рядко някакви по-катаклизмични явления, като например гигантски мащабни изригвания или пък удар от астероиди, да не казваме други примери, те могат да причинят такова рязко измиране, като дори в този случай то не е толкова рязко, колкото си го представяме. Та въпросните животни гладни а, и такива малко по кокалести отколкото са били преди това, са успели да оцелеят а, още а, няколко, десетки, хи, няколко стотици хиляди години и вероятно са се гътнали чак преди около 215 до 295 хиляди години. ]то, това означава, че ходили са сред нас. Се, а? Малко са сме се застъпили. О, ле -ле. Дали е имало тогава представители на... По човешкия род, по тези места нямаме все още свидетелства. Те първо трябва да се изследва това. А, това, което знаем за вида, обаче е основно за базата на сравнително малко фосили. Все още нямаме пълен скелет на такова животно. имаме няколко фусилни зъба, четири напълно запазени долни челюсти, които са открити в района, така че учените, конкретно китайските палеонтолози и антрополози, активно изследват района за да, се, за да опитат да открият още и да разберем повече за този супер мистериозен гигантски примат. Така че те първа сигурно ще разбираме повече за него. А иначе това, което с теб си говорихме преди подкаста, беше защото всички казват най-големия примат, най-големия примат и учените нали, са единодушни, по-голям примат не сме намирали. Обаче ние с тебе си направихме един кратък ресърч, за да видим колко е тежък най-тежкият човек. И петко искаш ли да кажеш? Ти, защото от мен ми е малко трудно. Точната цифра, не знам дали я е помня, но беше 6. 600... 635 кг. 635 кг, дами и господа! Е най... Това Карлос Насар не мога да го вдигне. Е най-тежкият човек който е живял някога и е записан в рекордите на Гинес, като от това, което аз прочетох на бързо в справката, се оказа, че човека винаги е бил затластял, още от детството си, много го е закъсал, притежавал, бил шофьор на такси, което знаем, че е професия, която предпреда разполага към такива неща, притежавал е компания за таксита, по едно време толкова е напълнявал, че не може изобщо да се движи, влязва в болница, където е свалил над 400 кг а после излязал и си ги е върнал. Така че е, има и по-големи представители на приматите. За щастие, доста редки и по-скоро плотна патология. Да. Да. И да, и за височината бяхме проверили 2,72. 2,72 е най-големият човек, живял някога. Да, докато гигантопитека какво казахме 3 метра. Той като е застанал на четирите си крака ръце, на двата крака и да, двете да, ама... ръце. Е Високо колкото. Да, да, но те, на... то, то е човек с 272 това не е естествена форма. Това е по-скоро е. проява на гигантизъм, което е следствие на генетични мутации в а, хормоните на растежа и други фактори. Да. Така че тези хора никак не са в добро здраве. Ами, добре, Никола последна новина ще правим, е ли? или? Или да да, се е. спращам. А, е, тъй като засегна промените в климата никола. А, не, една връзка. Да, е една бърза връзка, да. Защото това са промени в климата, за които... Антични промени в климата, които са се случили преди стотици и хиляди години. Но ексанобал са виновни пак. Да, това да. е, да. <laughs> е между другото добра препратка и, и важна, важен фактор, важно нещо, което трябва да споменем е, че промените на климата не са наш прерогатив, не сме ги измислили ние, не се случват само заради нас. През историята на човечеството те са се случвали в различни периоди, винаги са били... Като всяка криза, проблем за едни, възможност за други mm -hmm. видове, нали, големия проблем в момента е скоростта с която се случват, която по-голямата част от видовете не, не могат не да могат да се абатирате. А Но, какво се случва в наши дни, отново говорейки си за промените в климата, по отношение на миграционните птици петко? Защото промените в климата, особено пък последното десетилетие, вече очевидно, в смисъл това никой не мога да го отрече, и дори най-големите скептици, че постепенно някакси пролетта започва да реже директни парчета от зимата. Малък сечко, да. вече не е такъв сечко, какъвто mm -hmm. беше едно време. Вече се вика лютата Марта, и тя вече не е чак толкова Точно, люта. <съква> и в Северното полукълбо, конкретно поне, откровенно, пролета си настъпва по-рано но как това влияе на мигриращите птици, при които настъпването на определените, на определените сезони са ключови за цялостно за тяхното съществуване, това е съществена част от техния ритъм на живот. А, <същи> става дума за един страхотен проект, който е колаборация между учени и общество, типичен пример за един получив пример за проява на гражданска наука, където учените с помощта на доста доброволци са събрали данни за 150 вида птици за последните 20 години, като са използвали за целта огромен легион от доброволци, хора, които гледат птици. Uh, основно изследването е проведено върху данни uh, в uh, западното полукълбо и това, което те са, есть, са направили, тези данни са ги обработили и са ги корелирали с други данни, които са събрани от сателити за същия период. Те сателити какво наблюдават? Наблюдават промяната на цвета в, в тези зони на планетата, с което те реално засичат раззеленяването на растителността кога настъпва mm -hmm. и каква е динамиката му, с каква скорост и така нататък. Те са установили, че като цяло пролета наистина настъпва по-рано, като, например, тази година тя е настъпила с, според различните места между 10 и 15 дни по-рано wow. от обичайното. Но, корелирайки тези данни с това, кога наблюдателите на птици виждат птиците да се завръщат, мигриращите птици, те са установили, че повечето птици не реагират и си идват като с на стандартна пролет. И това е проблем, защото? Да, защото това е драма. Това е логичния въпрос. Mm -hmm. Ами, всъщност, растенията и насекомите се развиват много бързо с настъпването на пролета. Това е шанса им. Растенията се раззеленяват, насекомите. Излизат от яйцата си или от там каквато фаза са използвали за да презимуват, да се скрият в неблагоприятния период на зимата, когато няма достатъчно храна и температурите са ужасни. А и започват да се развиват и по този начин пика на хранителните ресурси може да не съвпада вече с периода на излюпване хм. на пиленцата. А и птиците, няма какво да едат. Примерно тлъстата гасеница си представи, което е един истински деликатес. Черния хайвер за, да. за всеки кос или няма друго животинче. Тлъстите тът, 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 гасеници може да са станали на пеперуди преди да се излюпят яйцата. А -а -а. И съответно, вече като са пеперуди, те не са толкова хранителни и няма толкова добър ресурс за да се изхранваш пилетата, което, нали, като. Изнасяме по този начин нещата под формата на една трофична каскада би довело до по-малко птичета логично, нали теорията. Mm -hmm. Това се очи по-малко птичета да могат да отглеждат мигриращите птици. Сега установени са в действителност намаления в популациите на мигриращите птици, като намаленията са чудовищни. Една трета от популациите на мигриращите птици за последните 50 години. Обаче това не е сигурно дали това е ключовия фактор, защото има много други фактори, като например на фона на унищожаване на хабитати, замърсяване, инвазивни видове и други. Изобщо не е ясно доколко важен е този фактор, Аха. но със сигурност има някаква роля в цялото нещо. По-любопитно е, което на мен ми направи впечатление, учените не го бяха коментирали в конкретно статията си, е, че това пък тези интересни промени могат да доведат до промяна в да го кажем шеста... местните видове ще започнат да имат повече предимство над мигриращите, защото те са тук. Ага. Те са си тук и могат много по-лесно да се адаптират. Нали времето се стопля, yes, аз съм тук, е стопля се, значи идва пролетта, почвам стягам гнездото, снасям яйца, копам, ям, ям и така нататък и ти вече си с две обиколки напред, когато мигриращите идват и нали, тък му пристигат и ти такъв може даже да ми се плезиш от собственото им гнездо, да им кажеш аз бях първи и така нататък. А, та, Вероятно в а, бъдещите десетилетия и столетия можем да видим нещо подобно, че а, някои от местните птици може да почнат да отглеждат по-голямо потомство, съответно от тяхната популация да се повиши и друго, което можем да наблюдаваме, все повече Мигриращи тарикати, които да спрат да мигрират. Нещо, което започваме да наблюдаваме на места, например, някои ли решават, не им се ходи. Сега не, на юг, не им се. Мисля. Това в България да го го... Има го, има го, има няколко. Не, и на България, и на няколко други места. А на места, където по принцип има стабилен източник на хранителни ресурси, животните могат да решат да останат. Е, това се е форма на адаптация. Значи няма задължително да измърт. Е, така е, докато се адаптират адаптира. Нещата, нещата ще започнат да се променят. Това, това са чисто мои спекулации. Вероятно много орнитолози, включително такива, които познавам, си скубят веждите в момента и са готови директно да ми звъннат, за да ме, за, за да ме нахранят, как не съм бил прав. Но, но това са интересни, интересни зависимости, които е супер любопитно. Даже, ето, потвърдим го като идея отново към тези критични орнитолози, след а, а, познатите си, че това е на тема, която би могла да бъде обект на изследвания в следващите години. Не е много ясно, обаче, нека първо да кажем, че това изследване е направено в, Европа, в, в, в западното полукълбо, т.е. не обхваща Европа, но едва ли в Европа е по-различно, mm. защото а, нещата си следват горе-долу един тертип. Промяната на Северюк климата. Е нещо да, точно така. северо е по-скоро тангентата, в която ние можем да следим и да търсим за някакви а, тенденции. А, а пък, ето, цитирам едно наистина поредното научно изследване, което е проведено в, а, на територията на Испания и тя, и то показва, че цветята в Испания цъфтят, пролетните цветя, нали, първите цъфтящи цветя, ранунколотце, те са туалета, там минзухари, uh -huh. кечета и всичките тези. А, те цъфтят с 22 дни по-рано, отколкото са цъфтяли през 80-те години. 22 Вау! дни. Почти месец. Почти месец по-рано. Така че нещата са подобни и при нас. Ще видим тази динамика, как ще се отрази на мигриращите същества, но е доста любопитно. Да не се превърнем и ние в мигриращи същества. Не, а, биологията тя не се предава никога, животът никога не се предава. Той ще намери начин и възможност да се адаптира към тези промени. Просто тъй като може да поеме в много различни посоки, е страшно любопитно в следващите няколко хиляди години как ще се случват нещата. Надявам се да сме живи до няколко хиляди години, за да можем да си споделим нали, резултатите от тези наблюдения. Не знам дали имаш фомо, Никола, обаче ти няма да си наоколо, около приятел. Е, няма, аз е, не съм важен. Ви. Аз даже не съм орнитолог. Важен си, Никола. <laughs> По-важен от тебе няма. Ви. Добре, благодаря ти, Никола. А, приятели, благодаря ви, че слуша... ни слушахте и гледахте за пореден път. Отново с призив към вас, ако искате да продължим да съществуваме и да намигрираме на някъде, може да ни подкрепите по начин, който намерите за добре. Рацио БГ, наклона черта Сапорт, patreon.com, наклона черта Рацио може да си купите готина чашка, може да си вземете хубава тениска, да разкажете на да нас, да лайкнете, да subscribe, да subscribe. И така, спрашвам ви се с благодарности към нашия аудиоинженер Явро Пачовски и към Жоро Батилов, нашия директор. Не, режисьор предаване. Директор, и оператор. Да, той е всичко, понеже и затова се затруднявам. Ами, това е, благодаря ви, приятели. Бъдете здрави и до следващия път. Чао!